Здравейте, това е Hotspot по City TV. Как се казвате? Иван. Марто. И какво правите? Почивате си, разхождате се? Да, малко. Малко разходка. Иначе учите ли работите? Учиме. Къде? 57. Ей, супер, а ти? Софийския право. Право, кой курс? Втори. Добре, значи сме колеги, аз съм четвърти обаче. Фунесе. Добре, и кога... Така ли? Да. Къде Фунесе? Да. Ти какво правиш Фунесе? Обикалям. Търсиш хубави колеги? Да, да обсъдим някой правен казус. Така, добре. Кого искате да поздравите и с коя песен? Коя песен? Кой? Акцент. С коя песен? My Passion. Супер, и кого поздравявате? Всички колеги. Колеги от университет? Да, и от УНСЕ. А така, добре, ти? Всички футболисти.